Здравейте! Започваме битка в разгара, която вече може би я губа. Губа битка. Супер. Позволявай, не позволявай. Ще трябва да се паза. И то много яката. Не там, бе. Аз ви. Оле! С 475 живота го победих. И получих един от най-смотаните честове. Силвер. Чест. О, супер, още две. Може да се апгрейд, може би мускетара или параката. Не знам. Това епик ли беше? Епик. Стана ли още? Още 200 купи. Как ще ги събера? Като направя цели 70 игри най-малко. Като направя най-малко 7 игри. Супер. Да или не? Да или не? Да. Не. Сега искам да ви покажа най-слабото създание в тази игра. Ето го. Те са 4 по-скоро. Едно има цели 43 живот и би 43 демидж. Това е много. Много. Като ги умножиш по 4. И ще видя дали мога да си изтегля някои други игри, като Майнкрафт и така. И ще спра на пауза за малко. И вече съм тук. И ще кажа нещо. Пишете в коментарите число от 1 до 100 и който учи това число ще има такова награда. Но все пак аз решавам каква е, малка, голяма и така. От 1 до 100 числата и ви обещах да ви покажа тестето ми. Ето. Края на клипа. Да, и знам, че на 4-та арена се отключва пеката. Или е това, или е това. И това е като за епизода. И не забравяйте, от 1 до 100.